Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да благодарим и на нашите партньори от WinBet, че ни предоставят промокод от HEX, използвайки който получавате първоначален бонус до 100%, който може да стигне до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Понеже получавам често въпроси в Instagram защо кодът не работи, работи само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Така че да знаете. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Аз като участник в шоу за таланти. Това би бил и аз. По-добре изобщо да не се явявам. Оф, скарал си майка, с отличка по физика. Майка ти дупа дебел, че заради двете часови зони, в които се намира. Оу, лека, сипа ли ти? Трета среща ще бъде магична. Магична? Разбира се. Как такава? Ти си волшебник ли? О, прав, Хари Фотър. Ама, за съжаление, не носи, затова не я за трета среща. А колко е дълга магическата пръчка? Сега аз не съм от високите, но Господ искаше ме направи баскетболист, ама решил да е другите 20 сантиметра на друга. Така че... Аха! Аха! Това беше добро! И аз знам, че ниските ги валят големи. Еми, трета среща ще бъде... Обича го повече от хляба. Стига, бе! Брат ли, нахуваме и така у вас и кош, каква ще е първата реакция? Бой? Кое? Брат ли... Стига, бе! Защо? Мисля, че трябва да напусна възможно най-бързо. Една бивша ми пише: скъсахме преди 2 години, ще спреш ли да играеш шах във Фейсбук с баща ми? И аз си казах: това, че загубих царицата, не означава, че няма да спечеля царя. Добре, хареса ми. Може ти нямам батерия, защото ти забравих зарядното в Горна Оряховица. Имам влак след 2 часа. Майка ми даде едни чукани с зимнина. Може да я набера за една минута, само да й кажа, че всичко е наред. Добре, кажи. И те пускам по пътите. 0-3-8. Молят, успокой се, молят. Всичко е наред, всичко е наред. Абе, добре. Ау! Извинявай, брат. Чакай, къде е той? Братле, спокойно. Скрита камера играем. Къде е той, вика? Ти е телефона. Ти тук ще спечели една награда от Макарон БГ. От нас и нашите приятели. Извинявай, добре, че добре. Кеф ли те награда? Това беше добро. Това е екстремно преди. Не? Да? Само, че... Не знам дали той е бил със същия телефон, обаче се усети, че не е неговия. Всичко ми се обади дископатия. Когато се хвалиш колко тежко буташ във фитнес, но баба ти те помоли да й премести шкафа. Какво беше другото? Нали? Какво не можеш? Беше тук? Всичко ми се обади дископатия. Сигурно херния и някакви други такива подобни. Мяу, мяу. I'm very rich. Това е мъж, нали? Окей. I'm interested. Ще ти даде пари. You give mobile number? I send money. I send money. Nice. Very nice. Радва се Аравина. Мор, мор! Още, още! Ай! Ме дивана, ту дивани! Найс, вери найс! Окей, нохан ми да бани! Ко-ко! Знаех си! Реакцията на края просто уби! Падна му ченето на пича! О, не, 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 брато! Аз преди да стана. О, да! По същия начин съм. Той вика, давай, да я хване. Малко май обърка посоката. Нищо не боли повече от горещ колан. Малей! Айде! Поне ма къде разскочиш? А, не можеш да плува. Малко се удави той за едното видео. Какво, решил съм вече по-често да казвам не. Ми супер. Искаш ли да ходим на дискотека? Що пък не? Знаеш какво, решил съм вече... Ах ти! Измамник. Пранк фейл. Опа! Удави му телефона. Ай, това побъркано дете. Заповядай новия телефон. Очакване на нов лаптоп. Окей. Okay. Това е тука.
Баща успокоява детето, защото плача и си е легнал при него. Аз както лесо се стряскам, това ако ми се случи не знам. После ще трябва мене да ме успокояват. Надявам се бебето ми ще чувства комфортно. Бебето вътре, с наргиленце и на дискотека. Ау! Ако някой изсвири, му късат въжето. Алелей, с колан ги шибат. Този два пъти подред. Оп, издаде лек звук. Рип. Потъна. А! Те са с по няколко въжета, не е само едно. Добре, добре. Пак ли него? Този държи. Този първия според мен е лабилен. Добре, а, оп! Ай, на то посредата замина едно въже. А! Той пича направо се разплёка. Айде! Сега и другите трябва да ги режат. Давай, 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 режи, режи! Този има две обаче. Ех, спаси се! Другия обаче замина. Айде да видим. О-о-о! Режи, режи! Лоп! Е, той първо на коленете си падна. Малко объркахме, това се оказа най-издръжлив. Айде! Потъвай! Лекам! Йос! Как я, батка? Батката направо ги убива. Гюрлюците продаваш ли ги? На човека ли говориш? Ау, Хори, как го измами. Като накакат сексуалния живот. Смисъл? Моля? Направо ги убивам. Абе, гонукал, че те питам, кое е най-запомнящо нещо, което са ти казали по време на плющение? А, та видим сега дали ще крадеш друг път тахан от магазина. Ана, пицата е супер, брат. Няколко път. Бягай, човека. Бягай. Батка, за мен има ли роза? Ми, за тебе имам борче за задното ти дворче. Чакай, ма, спокойно си на бой, нали тъжма? До вечера свободна ли си? Да, свободна съм. Так му си починиш малко, дърпай от тук. Няма да я такова. Като тя се прави интересна и той. Ау, как го удари. И сега, 15 години по-късно. Пичът е спауна. Да, имам обожатели, но просто аз много трудно живот. Си харесвам мъж и харесвам бокуци. Да, имам обожатели. Лошо за тебе! Кво е ме тука? I'm moving out. Напуска. What? I scratched your car. Just a little. Подрал я колата. Малко. Аха. Айде! Чао! Лягай! Сап! I'm moving out. Поне си знае. Ще направих песен от викането на тази. Майко мила, това е добро. Добре, само на мен ли ми се случва, като се прегърна с някоя мадама и после цял ден мирише на нейния парфюм? А не на твоя, нали? А също е много силен. И моя се предава. И тя сигурно след това мирише цял ден на мен, аз на нея. Хммм... Добре, само на мен ли? Деги съм се чудил какво прави персонала на мола след като затвори мола. Това не беше в топ 3 със сигурност. Скоро си играят хората. Много е лепкаво, како? Е, како ти си избра този памук? Като го държахме, беше не лепкав, а вкусен, ама... А сега какъв е? Сега малко е лепкав, ама... Малко. Да, ама... Какво да ти кажа? Продължавам да си папам. Е, какво да ми кажеш, како? Твой си, ще си го ядеш, нали? Е, да. Е? Мога да си поява. Такъв е живота, како? Да. Несправедливо по някога, както случай е с лепкавия ти памук, ама какво да се прави? Да. Е, да беше само с него. Живи и здрави, како. Точно така. Продължава да си папа. Дай се усмихна накрая. Да.
Да сме живи и здрави. Не го прави. А. Моля. Пах ти птеродактила. Това си разби главата. Става за динозавър. Изкъпана, направена, направо бомбастик, мис фантастик. И популата храсталасник. Ау. Ненужна информация. Дай ми един кошан царевица, с царевица върху него. А, аз вече заринах огъня с царевицата. Сега вече продавам семки от диня. Семки от диня? Да. Като едеш от тях, ставаш по-умен. Дали бе? Това е невъзможно за Иван. 10 семки са 10 лева. Да не е някаква измама, Иван. Не, не. Дай ми 10. Изобщо. Кво ли му е дал? Да, семки. Иу! Чакай малко, е! Сети се! Ти мен откъде има се? От улицата? Ти аз за 10 лева, знаеш каква голяма диня щях да взема? И вътре в динята е пълно със семки. Ето, видя ли, че работят? Вече помня. Си помня! Верно е. Верно е. Ще взема още тогава. Дай ми 10. Не, дай ми 20. Ще взема една спаска, че и тя е много тъпа. Продавачът има маркетинг стратегия 10 от 10. Ей, сега да видите какви игри играех аз като малък. Само гледайте. Раз, два, три, ето го и него. Тарзанчо. Мале, колко съм го играл. Я напишете в коментарите, играли ли сте такива ретро игри? Оле-ле боже. Индийски филм, би лайк. Заек! Сега ще го фане, нали? Е-хе-хе! И какво ще стане? Ей, ай стигаме, брат! Узус! Когато решиш да си поиграеш в парка, но баба ти бърза да си фане сериала. Мали! Паси, ръките, човек! Ако искаш да се обадиме на маги, да се майтапиме нещо с него. Вярваш ли ми, искаш ли? Вярваш ли ми, че телефоново го знам на Изус? Ама не го казвай! Искам да охрана всички, пишете! Пишете, искам да му звъним всички сега! Така, какво звуча? А, маги, здрасти! Кво ли ще му кажа? Здрасти, бе, митънце. Кво става? 40 лева до другата седмица назаем. Просто пускам аплодисмент, имам записания аплодисмент от къща. Ато никой не им се кефи, аз къщи, като се прибера, просто си пускам аплодисмент, си дигам... Как го троли? Ако искаш да се обадиме на маги да са... Това беше много добро. На майка ми се чупи телевизора. И какво ще прави тя? Ще го върне там, откъдето го е взел, защото още е в гаранция. И ще видя дали могат да го ремонтират, да го сменят. Гаранция, подчертаваме. Преглеждат го техниците и го връщат обратно в магазина. Отива майка ми и казват, пада му гаранцията, няма да ви го сменим, не може да го ремонтираме, защото телевизорът е травмиран. Така пише в документа. Травмиран. От какво бе? Ето го доказателството. Ето го доказателството, че съжителството с майка ми е травмиращо. Аз предлагам да го пратим телевизора при моята психоложка. Аз там си лекувам травмите от съжителството с майка ми. И ще се оправи. Телевизора просто не е за техник, той е за психотерапевт. И в този коментар просто кърти. Много турски сериали е видял явно. Разбира се. И като сложиш един индийски направо, как да не се травмира? Когато се опиташ да заспиш, но духът от дискотеката да преследва. Той е този дух. А, този с балоните. Гледай го, бе. Южен парк, София. Ясно. Аз мъртво пиян в 6 сутринта, опитвайки се да отключа вратата без никой да ме чуе. Това няма да завърши добре. Мали! Алелей! Така и не успя даже да отключи. Пък да не говорим за влизане. Много внимателно! Дръпни се от мене, човек, да не си влюбен от мене. Сега ще откачи! Заставаш тук по тази, внимателно по тази линия, където е сянката, тигаш нагоре, да дойде да ни посмее това нещо тук. Много внимателно, трябва ти задължително jump troll. Да дърнеш левия бутон на твоята мишка, предполагам не е Deluxe, Хама или Mickey Mouse,
и че издържикът начистиш така, задържиш да ни изтървеш смолка. Защото е много важно това нещо. След, и сега хвърляш. Много внимателно гледаш мерника, гледаш тук нали, по математика, поне тройка да имаш, гледаш ъгъла да е правилен. След което трябва да имаш гъм трол, там скачаш пейста и хвърчиш смолка. И си да, готов. Елемент... Ако бяха всичките уроци толкова забавни, щеш да е супер. Не мога да заспя помощ. О, милото кученце. Малко хъркато. So big. Моля! Да, и аз останах в шок, не само ти. Ебай. Ебай ти е. Нали? Ами хора, до тук ще приключваме с днещо TikTok видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.